Великанът останал без думи и не можел да повярва на очите си. Сетне вдигнал един камък и го хвърлил толкова нависоко, че той се изгубил от поглед. А сега, дребно човече, направи същото! Добре го метна, отбелязал шивачът. Но най-накрая камъкът пак ще падне на земята. Аз пък ще хвърля камък, който никога няма да падне обратно. Бръкнал в джоба си, извадил птичето и го подхвърлил във въздуха. Опиянено от свободата си, то се стрелнало нагоре и се изгубило от поглед. Как ти се стори моето хвърляне? Рекал шивачът. Определено можеш да хвърляш, признал великанът. Здравейте, аз съм Стилиян Владимиров и заедно с екипа на ОДО ви каним в свят на нови истории и приключения. Заповядайте,